всъщност прави тук въгъла на рампата. Оп, айде, заминахме. Аре йос, аре йос. Това на бата не може да дамеш. Изпуснах. Обаче този не го изпуснах. О, и този не го изпуснах. Хайде, Тони, идвай, бързо. Иди, Тони, 200. Аре, отсити. Двама си ти, двама си. Не знаех, че там може сиди, бе, ти утнеш си. Аре, АВП сиди. Не мисля да видя, ако нали. Ох, Тонката шо да гледа. We're going to...